да тръгнеш на път. Първия северняк те изпълни остъгата по откритото море. Гасиш в пепелника на допушената цигара, изпразваш чашите, изхвърляш на бокулка остатъците от годините. Опаковаш бързо спомените, цветните и белите, преживяното с непреживяното. Добавяш червеното от една коралова гърлица към това на един отдавна отминал залез, обвиваш в дантели черния свят на нощта. Изхвърляш излишните неща от джоба си, сякаш изпразваш пълна сагонизираща риба мрежа в морето. В миг се отказваш от всичко присъщо за теб, от толкова много предмети, които обграждат самотата ти. Накрая, сякаш тръгваш на истинска война, с един смел поглед се сбогуваш. Всичко и с лицето си отоглед.